Аз съм една от вас и днес вие се срещате с мен, Диляна. Здравейте, приятели! Аз съм Диляна и днес ще ви разкажа за моите срещи с хората. Срещите ми с хората бяха начин аз, образно казано, да си сверя часовника, да докажа на себе си, че нещо мога да направя, да проверя някои изводи, до които съм достигнала, да помогна по чисто човешкия начин на дадения човек. Но, преди да започна да се срещам с хората, аз минах през своята собствена борба. В какво се състоеше тя? Както бях споменала в едно от видеята си, аз имам 3 деца. И аз исках да бъда нормален родител, който да има време за тях, да им обръща внимание и да не се занимавам непрекъснато и само с тези мои способности, за да ги усъвършенствам и да се виждам с хора, за да проверявам какво мога. Но, според космическите закони, има дадени неща за всеки един от нас. И когато душата ни тръгне да слиза горе от отвъдното, тя, образно казано, сключва този договор за плана, който е в настоящия и земен живот. Тоест, горе в отвъдното аз бях обещала, че проявявайки тези си способности, аз ще намеря моя начин да помагам на хората. Но, бидейки в днешния си живот, в настоящето си земно прераждане, самата мисъл, че около мен, ако обявя на всеослушание, ще започне да се събира тълпа от хора и аз няма да бъда свободна в бита и в делника, просто ме плашеше. Един ден, размишлявайки много преди това на тази тема, аз се обърнах с молба към Бог да ме освободи от тази тежка задача, защото аз все пак имам 3 деца и искам да се грижа за тях. От информационният канал ми отговориха, че аз имам личен избор, аз имам свободна воля и те приемат моето решение. Същия ден аз тръгнах заедно с децата си на гости на един приятел извън София. Възнамерявахме да останем там 2 дни, малко да си починем и малко, както се казва, да се събера вътре в себе си. Понеже информационният канал не ми отговори на молбата, какво по-нататък аз ще правя, всъщност отговорът дойде после. Пътувайки към мястото, където бяхме поканени на гости и пристигайки там, сред природата аз се усетих като новородена. Ние излязохме навън в гората, поехме към планината и решихме на едно от местата да направим пикник. Моите деца се обърнаха към мен с молба да се разходят заедно с детето на семейството, на което гостувахме, и аз разреших. След това легнах на тревата, стана ми толкова тихо и спокойно,
и просто съм заспала. След като се събудих, аз установих, че моите деца ги няма. Тоест, те не се бяха върнали все още от разходката, която са решили да направят. Изведнъж ме обзе едно чувство на страх. Аз се обърнах към моите приятели и казах: трябва да ми помогнете да тръгнем в различни посоки, за да ги намерим. По онова време нямаше все още мобилни телефони и ние нямахме абсолютно никаква връзка с тях. Тръгнахме в различни посоки, търсихме, но никъде не ги открихме. Върнахме се в градчето, потърсихме полиция, тръгнаха и те, но не можехме да ги намерим никъде. Тогава моят приятел, който знаеше за терзанията, които имам във връзка с тези способности, се обърна директно и ми каза: добре, ти имаш тези способности. Защо не попиташ да ти покажат мястото, където се намират децата? Тогава аз се обърнах към информационния канал и попитах: могат ли да ми покажат мястото, където са децата ми, защото са се изгубили? Отговорът от канала беше следния: да, ние можем да ти покажем как изглежда мястото. Но ако ти искаш да търсиш информация за себе си, това означава, че ти се съгласяваш да търсиш информация и за другите хора. Ако ти искаш да помогнеш на себе си, това означава, че трябва да приемеш да помагаш и на другите хора. Съгласна ли си да го правиш? Какво да ви кажа? Това беше толкова тежък избор, но аз се обърнах към информационният канал и казах: да, готова съм да търся информация за другите хора, готова съм да помагам, готова съм да приема моите способности в този вид и да приема онова, което ми е дадено в този живот. Да пиша книги, да проверявам моите изводи, да помагам на хората. След това аз описах мястото, където се намират децата. Хората, които бяха дошли да помагат, това бяха все местни хора и полицаи, се сетиха къде е това. Те казаха, че това се намира на 2 часа път от мястото, където сме в момента. Запалиха колите и тръгнаха. Тръгнах и аз с моята кола и всъщност стигнахме до мястото, където бяха децата ми. Децата ми бяха седнали, уморени от дългото ходене. Бяха притихнали и се чудеха какво да направят и в коя посока да тръгнат, за да бъдат намерени. Когато ме видяха, те се разплакаха и аз ги попитах защо са стигнали толкова далече от мястото, където ние имахме пикник. Тяхното обяснение бе следното: изведнъж все едно нещо ги е накарало да вървят в тази посока. И те са вървяли 2 часа и бяха стигнали до това място, което на мен
ми показаха от информационният канал. Аз ги попитах защо не са се върнали обратно, а те ми отговориха, че просто са забравили обратния път. Не са знаели откъде са дошли, не са можели да се върнат обратно. Все пак децата ми бяха малки и това бе нормално. Но голямото момче, което беше с тях, ми разказа същото, че и то не е запомнило пътя, и то не е можело да се върне, и него нещо го е карало да ги води напред и да върви напред към това място, където те стигнаха. Защо ви разказвам всичкото това? Защото в нашия живот има дадени неща. И те се случват непременно, дали ние ги искаме или не сме съгласни с тях. За първи и последен път от информационният канал упражниха волята си върху мен, макар че първо те ми дадоха възможност аз да направя своя избор. И аз го направих, но понеже моят избор не бе точният и бе свързан с това аз да забравя мисията, за която съм дошла, и да не я изпълня, той бе осуетен. Тогава аз разбрах нещо много важно за себе си. Не е важно какво искам аз в този живот. Важно е за какво съм дошла, какъв е планът на моята душа. А той бе да помагам на хората, да приема способностите, с които съм родена, да се развивам и да помагам за доброто на тази земя и в нашия човешки живот да просъществува. И така връщам се на срещите с хората. Това въведение бе много важно, защото ако аз не бях приела да бъда онова, което съм, аз нямаше в момента да съм това, което съм. Да пиша книги, да обяснявам неща, свързани с проблемите, с сътресенията, които преживяват хората в днешния си живот, да помагам по чисто духовния начин, те да приемат онова, което им е дадено, да го преодоляват или да свикнат да живеят с него и така бавно и полека да вървят по пътя на своя собствен живот. Аз съм имала досега срещи с много хора. Аз не помня всичките тези срещи, но в мен е останало едно чувство, когато видя всеки един човек, с когото се срещам, че той търси отговор, че той търси начин да реши проблема, който има, че той търси всякакви способи да излезе от ситуацията, в която е изпаднал. В началото, когато започнах да се срещам с хора, аз се притеснявах как те ще ме възприемат. Но по-късно разбрах, че по начина, по който процедирам, да бъда отворена към тях, да бъда приемаща, да правя нещата с любов, те приемаха всичко това, продуцирано към тях. В самото начало хората идваха с конкретен проблем
и бяха учудени, че преди да се спра на конкретния проблем, аз правех кратка характеристика за тях самите, която ги успокояваше и която им внушаваше доверие към мен. Разглеждах периода, в който те бяха, и едва тогава пристъпвах към конкретния проблем, който те имаха. Някои от хората се страхуваха, защото не бяха много в час, така да го нарека, какво представляват моите способности. Но след като минеше характеристиката за тях, в която аз казвах какви са те като характер, като менталитет, какво им е заложено в този живот, през какво са минали, те сякаш се успокояваха, отпускаха се и изпитваха доверие към мен. По-нататък, аз вече нямах този проблем. Хората ме приемаха с доверие. Те ми вярваха без нищо да съм направила. И аз бях много благодарна за това, защото по този начин нашите срещи, разговори протичаха много по-лесно и по-нормално. Всеки от хората, срещайки се с човек като мен, очаква да види чудеса. Всъщност в нашия човешки живот няма чудеса. Чудесата се случват в нашето съзнание. Понякога хората идват с неразрешими проблеми и те очакват съвет от мен. Аз никога не давам съвет. Аз разглеждам няколко възможности и оставям човекът сам да прецени коя е най-подходящата за него. Понякога заедно с хората е дошъл техен починал близък. Когато ние направим опознаването и сме сигурни, че това е душата на техния близък, ние изслушваме онова, което ни е казал, и ако той дава някакъв съвет на своя близък, аз моля човека да не го слуша, а да проверим този съвет и чрез информационния канал, т.е. в записите Акаша. Тоест, човекът отново има две възможности. Защо проверяваме съветите от починалите близки, които са дадени на техните живи близки? Защото душите на починалите горе в отвъдното са на различни нива. А най-отгоре, над тях, когато разгледахме нещата в отвъдното и самата йерархия каква е, вие знаете, че най-отгоре се намира главния компютър, т.е. записите Акаша. И че много от душите всъщност може да нямат тази информация, която се съдържа в записите Акаша. Затова, срещайки се с души на починали, които дават съвети към своите живи близки, аз винаги отправям тази молба да изслушаме и съвета на информационния канал, т.е. информацията от записите Акаша. И едва след това човекът да премисли какво по-нататък да прави в живота си. В срещите с хората аз съм благодарна не само за доверието, което те изпитват към мен. Аз съм благодарна за любовта, която строи от душите им. Защото всъщност за мен всички хора са важни. Аз не ги разделям на важни и маловажни. Защото аз не се срещам с тях. Аз се срещам с техните души. И всъщност на техните души аз трябва да помогна. На техните души аз трябва да припомня за какво са дошли в този живот.
какво те забравят и какво следва по пътя им. Техните души аз трябва да успокоя, че не е трудно, че не е страшно онова, което предстои, за да могат те вътре в човешките тела, които са заели, да се наместят още по-здраво и човекът след разговора с мен да се успокои и да може да изпълни мисията на душата си, наместена в неговото тяло, в настоящия земен живот. Трудно е, когато човек се среща с хората, защото понякога те идват с различна гледна точка, не с тази, която е в космически план. И всъщност, разглеждайки конкретната ситуация, аз трябва да помогна на човека, той да промени гледната си точка за нещата от живота, да промени цели, приоритети, за да може да разгледа ситуацията или проблема, който има, по друг начин. Затова моят разговор протича чисто психологически. Назовавайки проблема, аз започвам да го разглеждам обективно от всички страни. По този начин човекът има пълна картина на онова, което преживява, или на онова, което му предстои. В срещите с хората понякога аз срещам невярващи в тези неща, но след всеки разговор чудото в кавички за тях е станало. Те са повярвали в себе си. Те са сигурни, че могат да вървят по пътя на живота си от тук насетне. Те сякаш знаят, че не е страшно, че ще се справят, че доброто в живота им тепърва предстои. Аз ще направя няколко видеа, в които да ви разкажа много конкретни случаи за срещи с душите на починалите хора, преминали в отвъдното, и за срещи с живи хора, т.е. от днешния живот, с които ние сме разговаряли по различни житейски проблеми. Благодаря ви, че днес бяхте с мен. До нови срещи с следващото видео. Довиждане!